Здравейте, аз съм Георги и днес ще ви покажа как да направим профилът си по-атрактивен от мобилната версия на WorkWithMe. Първото нещо, което ще направим е да изберем профилна снимка, в която се виждаме добре и за предпочитание не сме в кръчмата. Така хората ще могат да видят реално с кой работят. Също е хубаво да добавим корица, която кореспондира на нашата работа или на нас като човек. Така правиме профилът ни една идея по-изпъкващ. Добавяме в полето повече информация, малко за нас, какво харесваме, какви са нашите цели, нашите страсти и така нататък. Приемете вашия профил като визитна картичка, която давате на работодателите и вие искате възможно най-много да се отличавате пред всичките. Затова е важно да добавите неща като умения, езици, които говориме, профилна снимка, корица. Много е важно да се добави нашето образование, къде сме учили, какъв профил, периодът на нашето обучение, от кога до кога и да добавиме файл или документ за удостоверение, че сме завършили това учебно заведение. Ето и как трябва да изглежда. Запазваме и се връщаме обратно долу, за да добавиме сертификати, ако имаме такива, независимо дали са за придобито ниво на език или някакво друго специфично умение. Добавяме сертифициращия орган, наименованието на сертификата, неговия уникален номер, срока на този сертификат и допълнителна удостоверяваща информация, което е изключително важно за потенциалните работодатели. Да видят, че реално тези умения ги притежаваме и сме получили признанието от външни лица, че тези умения реално ги притежаваме. Сега се връщаме пак долу, за да добавим портфолиото, снимки за нашето портфолио, работа, която сме извършвали в миналото, предишни проекти, по които сме работили, като препоръчваме да използвате само единствено авторски снимки. Ето така би трябвало да изглежда вашият профил, за да увеличите вашият шанс да бъдете наети за работа. Пожелавам ви успех!